todo así. Bravo. Ay, yo no sé. Bravo, Rosca. Bravo, Rosca. Sí, ni, toma, ni, ay, de mucheta, oste tri gola. Dobro, oste, četiri. Dobro, oste. Bravo, André. Oh, digo. Cadê o óleo? Ah. Съдията не мисля така. Много хора съм на различни мнения, тъй че... Много път не ми печел да си изкажа мнението път. Много път не ми се... Това е в полареза, това е в полареза. О, оди. Минал съм 600 км долу тук. Къде? От Нью-Йорка дойде? Андро, стрели вратаря, извика. Но той е... А, че извика много силно, много добре. Той трябваше да се изчисти. Морски фърлиги в другия сектор за гости. Който ни е наш. Предното нещо, което ни е наш, пък е Силка, брали. Браво, айде! Айде, Павел, сам си! Айде! Давай, да! Браво! Thank you.
Скочи някой баба е сега. Съм пастора, да та подгоре, Павиле. Айде, момчета! Аз мисля, че ще дадам 6 на 0. Браво, браво! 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 Пак! Светло! На терена нещо свети! На терена нещо свети! Светло! Светло! Много нервен. Как се върте? Браво, Вики! Браво, Вики! Браво, Вики! Браво! Роска, после Роска! Вики, обличи се веднага! Тук няма. Ще се изкарали някакво да ги вземе или аз ги си тук, че ги взел. Тя свитава като пава. Да, Петко. Да, му. Да. Да, му. Да, му. Да, му. Да, мамо, тук съм. Кажи, мамо. Не съм. Няма да се облягаш на мрежата. Видяхме, че стихме само мъжно върху. Не съм гледал лицето. Пиши работи бавно. Този боже, нали? Работи, да, аз работих половин час на него. Гледах телефони, някакви тревета за телефоните. Да, да. Но той съдията е разказва къде е. Нали мърдно е там, да стани къде е мача. Утре ще ги стане. До момента са пет победи. Пет победи, документа пет победи, приятел са добро джей. Да. Не, те и са от четвъртък. А просто не са ли? Да. Браво, Андреас! Давай, Денис! Не, само си мисля. Браво, пак, Оскар! Да. Заслава си! Дърте на мамо! Ой, мамо! Добре! Калика! Браво! Давай! Айде, Вики! Колко е за пътете ли тър? Къде да дойда? Долу да скачам. Ха-ха-ха! На 10-та минута на второто подземи 4 за 0. Да. И Денис играе по леви. Моля? Не ме бутър трябва да добре ще ни не искат. Има дома. Айди, дяче! Пет минус, а няма дух такъв. Няма да пет минус. Пет. Ти утре имаш мач на свет. Колко са? Апарче! Дайте, царваме това. Няма царваме това. Хай, че давам бомби да фарбят на морска игра. Бара, мина! Ти няма ли? Пак се пак на кайта.
Отиваме на опера. Не, сега ще приключим курса. Браво, Тео! Браво! Да, така, че издържи тази да пада. Ай, ако бъде! Е, малко пише, обаче имаше. Явно ти основно играят много така тактически на тия деца. Еми, той преди малко му вика, правите изкуствена, ама така да се вича. А, тъй като нали какво правим? Нищо. Нищо. Явно се бъде. Да. Добър. А, не пазаме да пазаме. Браво, че! Браво, че! Браво, че! Ще ще бъде голям твоя на лапчето. Сядай! Браво, ти! Браво! Един отбор, едно сърце и всичко хубаво е синьо. За това си дес. И замък си. Хай се. И флага си. И ни са флага си. Само играйте с като е. Защо си не поставя? Няма да сада. Еми, да, няма ли не може да стикнете. Ти сета да сада от началото на мача, че може и повече. А представи си, ако имаше двама съдии. Този пион, как ти бъде? Ай, Гели, взимай, Гели, взимай, Гели! Браво, Гели! Те сега някой да се помоли! Още